no me conocen. Gracias, gracias. Как се отвори лапите като човек такъв? Има най-най-възрастните. Едва ли ги реши? Това трябва да е Гошо. Може и Гошо да е. Олеш, колко е крути. Тази е сигурно най-малатата. Снима ли от какъв е? Трябва да е защо им ги слага. Да. Шанта като неща. Да се играят. Как да вчим? Задник има огромен. Искам да го питам.